Tā jāsas ne, dabar pasina jāskam Dimu Bakalovu pulesnė flank. Dimu Bakalovas prie Boga sega, su štai su Vintel, Fintel go vršta, žūnė ma puku strėlė odnes na kazatelnoto pole, no udarat mu bė Boga. Pražė nekoliko dni, pride zamenjanието na Boga в Тетевен. Самира сега чудесен пас на Яскам, Жуно Пуко владява, Жуно Пуко е 1 на 0. Страхотен пас на Салим Керкар към Жуно Пуко, който владя топката в наказателното поле от 14-та минута от 3 резултата. Порален чудесен пас на Аяс. Веско Пенев към Керкар. Той разтяга надясно, където е Крис Гади. Крис Гади достигнал топката в интрига играч на Монтана. Втория срещу него, центриране в малко наказателно поле и страхотен втори гол за Берое. Салим Керкар разтяга топката надясно, където е бе Крис Гади. 8-та 18-та. Крис Гади в интрига играч на Монтана. Центрира меко в наказателното поле на Монтана. Жуно Пуко с глава към Дюмо Бакао, Дюмо Бакао после продължи към Пуко с пета към Крис Гади по десния фланг. Сега ще има центриране Крис Гади в наказателното поле. Венц Христов от въздуха, ударът му бе Бокс. Амира Венц Христов с пас център на терена. Той е наляво, където е Жуно Мапуко. Мапуко сега пробива от ляво, навлиза и какъв удар на Жуно. Паса в предни позиции, където 9-ти номер ще се озвее на стоква позиция. Прекрасна, брилянтна изява на Благой Маканджиев, който търси Венц Христов напред. Венц Христов, добре се прибори Венц Христов там. Пробва сега диагонален удар от границата на големия фланг. Дублиран от Веско Пене, Венц Христов е в предни позиции, Костов навлиза на терена, играе с Венц Христов. Венц Христов шут на Христов от границата на касателното поле, на Монтана Валерият. Георги Костадинов, двойно подаване с Амир Аяс, Георги Костадинов ще навлезе на касателното поле. О, грубо нарушение, много грубо нарушение. Много грубо нарушение срещу Георги Костадинов. Да видим. Да. Директен обстрел, но право в Аяс. Към Георги Костадинов, нова Аяс. Намира свободният Мунин на подлесния фланг. Мунин центриране в наказателното поле. Жуно Пуко с глава от малкия пенал. Бегалци изнасят топката. Чрез Елия, що той намира Крис Гади. Крис Гади. Абсолютно перфектен пас на Крис Гади. Това трябва да е 3 на 0, точно така, Станислав Костов. В 64-та минута Елиаш Дасилва намери с центъра на терена Крис Гади, който изведе Станислав Костов на стрелкова позиция. Костов интрига играч на Монтана и без проблем преодолява стражът на Монтана. 3 на 0 в полза на Берое. Междувременно Стефан Спировски влезе на терена на място на Георги Костадинов в същото. Всъщност е бил отсъден. А не е следващо фулене. Зрита се напред. Костов ще се прибори. Да, стопка правил Костов. Навлиза в наказателното поле. Шут на Костов. Диагонален, но блестяща намеса на вратарята Монтана този. Спиговски намира по левия фланг Георги Динков. Аяс, фин пас към Костов, дали това ще бъде четвърти гол? Не.
За сада бил целен да пази на ВСЕ. Ласан и изгуби притежанието на топката сега. 23-та нова състава на Монтана, отдясно се развива атаката, пас към 16 номер, той тръгва напред, още направи той центриране по земя, там бе изпреварен бе Иво Иванов от 24-та номер състава на Монтана, който от малък кръгъл